играч, което не винаги се оказва лесна задача за родните състезатели. Петиците вече са на терена, петиците, които ви споменахме. Тамен Ангчо единствен там под коша на ЦСКА, все още си дозагрява нещо, но останалите баскетболисти вече са около централния кръг. Сега и Тамен Ангчо ще се присъедини към Мануел Суарес. Дали Тамен Ангчо или Андрей Иванов ще скачи за първа топка? Този път ще се довери на центъра си, а именно на Андрей Иванов, Росен Барчовски. Знаете, сега пък Андрей Иванов стъпа място на Алекс Симеонов. По принцип Тамен Ангчо често е използван на тази позиция, когато Дейнос не е титуляр. Алекс Симеонов не успя съвсем логично предвид разликата в размерите с Мануел Суарес да спечели първа топка и тя е за отбора на Балкан. Пол Джаксън за Павлин Иванов, много топката в ръцете на американеца, който намира Адел Стравал на разстояние. И ето, че първият кош в двобоя е за Ботев Врачани още в първото им нападение 2-0 и добро начало за Денк Адел, който имаше никак не лошо включено в матч номер 2 и неговата задача е много важна да замества доколкото може капитана Димитър Митров. Същевременно топ след същата позиция, но от другата страна игрището Брендан Янг пропусна да кара. Сериозно раздаване на топката тук между играчите на Балкан. Павлин Иванов изчаква Денк Адел, който там между спалите защитници на ЦСКА не се разбраха изобщо Тамен Ангчо и Алекс Симеонов. Изключителна липса на комуникация между двамата и позволиха на Денк Адел да вкара още един доста лесен за него кош. Ще успее ли ЦСКА да щупи тази нула срещу името си тук в своята зала. Топката отново се връщат от Брендан Янг. Брендан Янг искаше да намери близки на пресечка Тамен Ангчо, но вместо това първия кош идва от едно малко по-неочаквано място, именно Дамян Минков от тройката. Отново Денк Адел тук атакува за Балкан и страхотна стрелба пък на Денк Адел. Първите 7 точки за Балкан идват именно от Денк Адел. Играч дошъл, повтаряме го много, че знам, но със страхотна визитка в Балкан, но едва сега започна да показва защо всъщност се очаква толкова много от него. Чудесна бърза атака. Можеше да бъде това за Ботев Врачани, ако Христо Захариев бе взел друго решение и отново възможност за ЦСКА. Този път Брендан Янг завършва успешно с пробив, но добра наистина. Даже отлична бе възможността за Балкан да поведе с 9 на 2. Павлин Иванов срещу Нямика близо до коша. Как ще действа Иванов с дърпане назад стрелба, която идва. Дълга обаче за зад с номер 10 в зелено и пак Брендан Янг. Много ще са нужни неговите отигравания. Ето, че отново е точен с лявата ръка покрай Денк Адел, за да издържи резултата. 7 на 7. Със сигурност Янг и Чо и Алекс Симеонов ще трябва да дадат малко повече на фона от отсъствието на Венцислав Петков и Драган Зекович, като отбелязване на точки. Защитата е задача на абсолютно всеки. И Андрей Иванов и Марко Тиров трябва да направят подобни двубои, както мач номер 1 за Дима надежди за ЦСКА. Мануел Суарес с първите си точки преди малко, той с успешно отиграване. Андрей Иванов сега срещу Мануел Суарес и Андрей Иванов тук показва, че стрелбата с обръщане също е част от неговия арсенал. И равенство в резултата 9 на 9. Павлин Иванов срещу него двама. На няколко пъти до момента се разпуква защита на ЦСКА. Трябва да има доста повече концентрация там. Нарушение на Брендан Янг срещу Павлин Иванов. Нямам представа за какво дискутира Брендан Янг тук с Венци Великов. Мисля, че нарушението бе явно. Видяхте го, мисля, че на повторението достатъчно добре. Това посягане през тялото. Тук Павлин Иванов изважда към Денк Адел. Денк Адел с огромната си крачка влиза, но след това шутът му с обръщане не е точен. Първи пропуск игра за австралиеца Тамен Ангчо, за Андрей Иванов, който е сам в ъгъла и не успява да отбележи
Иванов пак Денкадел този път се спира. Пол Джаксън с топката за Адел. Адел на нисък пост срещу Алекс. Не мисля, че има физическо предимство като килограми, като структура. А Пол Джаксън с първи опит и за себе си в днешния двобой пропуска там Накчо, най-съобразителен, за да овладее тази топка. И ще има... Той за сега все още без нито една атака. За състава на домакините. Янг там е фаулиран от Пол Джаксън. Мисля, че показа Венцислав Великов. Първо нарушение за гарда на Ботевградчани. Първо изобщо за Балкан от началото на двубоя. И двата тима с по един фал за 4 минути. Добре, 4 минути и 23 секунди. Добре, от този показател започват те, бих казал. Андрей Иванов иска топката. Янг ще атакува и с грешка след това, след много хубаво Крис Захариев затвори коридор на Брендан Янг и го принуди да подава. Къде отиде. Виждаме повторение и пас на Брендан Янг, който не намери Алекс Симеонов. Определено изглежда малко стъписан играч на ЦСКА. Нямам представа по каква причина. Може би напрежението си казва думата в техния случай. Денкадел от своя страна пък показва завидни проценти в тази първа четвърт. Общо изобщо не се смени да атакува при всяка възможност Денкадел и го прави много успешно. Брендан Янг за 3 и той не е точен. Тук Жак Накчо отново няма кой се пребори за топка, но оставя Накчо без и предоставя на Андрей Иванов, за да реализира Андрей Иванов. Още 2 точки в своя актив. Пол Джаксън тук надиграва 1 на 1 Брендан Янг, за да успее също да отбележи сериозна размяна на кошове в тези начални 5 минути от сблъсъка тук от полуфиналите на Националната баскетболна лига. Чудесно. Крис Захариев застана там, за да пресече подаването. Не успя да владее топката, чадърна. Суарес срещу Дамян Минков. Пак атакува Минков. Алекс Симеонов ще владее топката и трябва да стреля, тъй като времето изтича. Тази стрела е изключително неточна. Преди малко проява на Пол Джаксън бе, така да се каже, му бе дадена зелена светлина от него, за него от Петър Златанович. Те казано да бъде атакуван Брендан Янг, тъй като предполагам заради нарушението, което той направи с идеята, че ще се пази от евентуално извършване на второ поне толкова рано в матча и любопитно дали пак ще има нещо такова от страна на Пол Джаксън, който е с топката. Суарес иска да я получи близо до коша. Чо отива да помага Джаксън за Павлин Иванов. Отново американеца, но не успяха да се възползват първенството, което за момент имаха Ботевградчани. Крис Захариев през Брендан Янг. Отлична стрела на Крис Захариев и 4 точки предина за Ботевградчани. Алекс Симеонов, сериозно раздаване тук на топката от страна на ЦСКА. Секундите за атака обаче си текат. Дамян Минков за Андрей Иванов. Андрей Иванов под коша също бележи. Андрей Иванов с 6-та точка в днешния двубой. Общото почти половината актив на ЦСКА. До момента идва от центъра. Мано Суарес сега също тества своята далечна стрелба. Иначе не лоша за такъв огромен играч има Мануел Суарес, но в случая не успя да намери целта. Брендан Янг отново индивидуален пробив за гарда и успява да стигне до коша и да отбележи. Зейно се готви да влезе на смяна за ЦСКА. Същото за Балкан прави и Димитър Маринчешки. Определено Брендан Янг започва много агресивно в нападение. Ние говорихме миналия матч, че сме стигнали първото по време той повече да раздава и да разиграва своите съотборници. Денкадел е оставен абсолютно само в ъгъла. Денкадел с наказателна акция в началото на матча. 12 точки за него за малко повече от 7 минути. Христо Захариев извършва нарушение. Тук и се протече една бърза комуникация между Алекс Симеонов и Дани Клечков за действията в защита, най-вероятно за това, че Денкадел е бил оставен сам в ъгъла и то след като започна толкова горещо матч номер 3 в залата на ЦСКА.
крилото на Ботевградчани. Първо появяване на Зейнос, първо и за Димитър Маринчешки по една смяна за двамата треньори и нападение за ЦСКА чрез Тамен Ангчов. Дамян Минков оставен сам на тройката, не успява да реализира. Там борбата за Андрей Иванов. Успява да запази топката в владения ЦСКА. Супер за кратко, защото Тамен Ангчов направи много грешно подаване. Денкадел кара толкова по-трудни стрелби. Този опит за Алео подава. Много красиво ще бъде, много красиво, ако беше забил. Да ти кажа, той очакваше да получи да е забива, но мисля, че Хрис Захарев не му е хвърли чак толкова добре в този случай. И така се стигна до този пропуск, но нова грешка за ЦСКА. Ще имаш ли шут на Павлин Иванов? Не. Топката сега е за зелените в постепенно нападение, което стига до стрелба на Митко Маринчешки. Близо до коша, тя е успешна. Има и нарушение преди това срещу Маринчешки. И той ще изпълни един наказателен удар, след което Николай Грозев ще замени според мен Денкадел. След толкова активно начало се заслужи почивка. Денкадел. Получава и заслужени аплодисменти Денкадел тук от феновете на Балкан. Мартин Сотиров също в игра за отбора на ЦСКА от другата страна. Точен Димитър Маринчешки при наказателния удар и вече 6 точки аванс за Балкан тук в залата на ЦСКА. И Росен Барчовски ви каза преди началото на матча. Много малко отбори си тръгнаха тук с успех, но никой още не бе играл и полуфинал в Националната баскетболна лига, така че предстои да видим. Нарушение на Димитър Маринчешки, ако не се лъжи тук, срещу Зейнос при тази здрава битка в подкошието за позиция. Мартин Сотиров минава там, не успя да се възползва заслона на Андрей Иванов срещу Марто. Сега пробива той към коша, но пропуска Зейнос с борбата. По-скоро Миша Тамен Ангчов хвана борбата и намери Зейнос, за да може той да вкара първите си точки в днешния двубой. Още веднъж ви напомням, че Зейнос играе с доста сериозни здравословни проблеми, просто буквалния смисъл стиска зъби. Хрис Захарев ще подава на Маринчешки, там обаче добра намеса на Вередаев, за да избие топката. Очакваше това подаване гарда. Отличен проект сега на Вередаев. Отново 2 точки за него. 8 вече на сметката на състезателя с 0 номер на своя екип. 2 аванс за Балкан след 4-те поредни вкарани точки от ЦСКА. Зонова защита. Чакаш. Не е зонова. Там се стори първоначално, че бяха наредени домакините, но всъщност не е така. Павлин Иванов, интересно подаване към Пол Джексън. Топта все пак стига до американския гард и някак си през ръката на Сотиров успява да вкара той последни секунди от първата четвърт. Те ще са за ЦСКА, като Балкан има да прави едно нарушение, което да не води до изпълнение наказателни удари, но мисля, че не трябва то да го прави. Да бъде правилно Хрис Захарев, който вече има един фаул на своята сметка. 5 секунди. Тамен Ангчов явно ще играе сам и е фаулиран. Възможно най-лошото тук за Балкан се случи. Нарушението, четвърто отбора, но е при атака към коша, което ще даде възможност на Чо да изпълни 2 наказателни удара. Алекс, Симеонов влиза на мястото на Андрей Иванов. По-лошото е, че Андрей Иванов преди малко като че ли даде знак за че иска смяна. Изборил се. Надявам се, че е само това, защото би било наистина много сериозен проблем. Тамен Ангчов на наказателната линия. Първа точка е това за Чо, което също е... Да, ти преди малко беляза, че все още няма кош, той така си остана в последствие. Даже аз мисля, че изтръба нямаше сега. Нямаше атака, да, също ти каза, че няма атака, което е точно така. Но все пак е нормално предвид, че срещу него... Невероятна тройка на Христо Захариев. В момента, в който вече бяхме готови да сложим край на тази първа част, сега ще я видим отново. Христо Захариев за централната линия. А имаше и още време на часовника, може да направи още 2 крачки. Абсолютно фамозно изпълнение на
е Христо Захариев. Предизвикателство за Крис Минков тук, който също вкара, но малко по-спред. Ще гледаме тази тройка много пъти. Сигурна съм до края на плейофната фаза. Сега обаче ни трябва и една кратка рекламна пауза, преди да се завърнем в залата на ЦСКА за втората четвърт. FBET. Тръпката е навсякъде. Бонусите са важни. Ето ни обратно в залата, уважаеми зрители, след страхотната наистина страва на Христо Захариев в края на първата четвърт. Със сигурност ЦСКА тъкмо се зарадваха, че ще приключат на само 3 точки пасив и подцениха възможността, която се отдаде на Христо Захариев. Тук специално присъствие от и другите двама колеги, с които коментираме Националната баскетболна лига. Камен Липев и Роберт Лазаров са тук. Мартин Маринов, Богдан Петков, плевенско присъствие. Спартак плевенско присъствие, разбира се, под тях половинката на Мартин и половинката на Димитър Маринчешки. Доста баскетболни